последните години много се заговори за лодките за захранване. С навлизането на високите технологии в риболова възниква логичния въпрос – къде точно трябва да спрем? Тук, на язовир Борец, вече има нови правила. По принцип, любителският риболов се базира на умението да ловиш, разчитайки само на личните си умения. Истинските ловци на Шаран и Амур предпочитат водоеми, в които не се разрешава използването на радиоуправляема лодка. Гледайте филма «Неделен релакс» с приятели на язовир Борец. В предаването «С въдица в ръка» само по хобити ви.